направим за обяд един африкански микс. Те ще ви покажа. Някакво тесто. Тъй не ми каза никой как се пее. Той е като хляб, дето си го добавяш към храната. Смесва с хладка вода и после на загрята топла вода се смесва и се бърка докато на котлона на бавен огън. Кой знае какъв букук е? За булюко има нищо. Всичко на око и това е. Ти казва как се пее. Ще кажеш, че аз няма да се науча да видите как става. Това не е лесно. Като си имаш представа от готвене, ще го направиш. Изсипваме тук водата, едно какво ще стане. Да поистини малко и ще го тестваме да видим. Гледай какво стана, видя. Не пада от това. Пеща и не пада. Ако го ям и чуш, че има заболи, ако има това букук. Да направя много по-малко. Пък аз направих 1 кило сигурно стана. Нищо да кажа, под такова. И не е за нас. Това вечер и така. Тъй като не се получи африканската манджа, африканския хляб, направо започва българските кюфтета. Телешка крема, без нищо, само малко зехтин да ни залепва. Ни сол, ни никакви подправки, защото ще яде и кучето все пак. Метнем още едно. Африканското 100, това си не е. И 2 ягнички паражоли, това ще е към 10 кюфтета. Без мая, обикновено 100. Само че сложих малко чесън вътре, сол и 2 скелети чесън нарязан на цвета. Цветка този зехтин, 6 паунда литъра, 100% не е оригинален, обаче поне не го ичи. Чамак. Какъв качамак? Той има ужасен вкус и миризма. Качамака е по-добре, аз принцип не харесвам и качамак. Стои като желе на такова, мирише направо. Мирише като в кислото брашно, по принцип. Тук индийците пък го едат качамака с лук. Но ужасно нещо направо супер, аз въобще нямам такива работи. Ще ви направо. Две кюфтенца ще ги слова с това. Хвърляме две топли. Лепни, това е положението. Слагаме тук малко зехтинче. Слагаме малко так. И направо, знаеш какво? Направо мятаме тук.
такова на горещина, какво стане? Импровизация. Какво стане? Ако нищо не стане, фърлен барбекюто и готово. Няма то на горещина, як ще стане работа. Да ти се мисли на манджа. Ще се завъртиш тук. Цял ден се криш там под стола или под масата. Чуй се къде и метна ги направо от скарата отгоре, както в Турция едно време съм гледал как печат. Не е сигурно дали стане, но може пък и да стане, знам ли. Май ще стане, че и занадуват. Аз съм чул някой между другото да на барбекюто да залепи. Такива, как им като ги злеми, нали? Турция съм се видял на опашка, като бях малък. 15 годишен. Или път не има, един много големи вече, нали? Отдолу с жарили бяха, не помня или си на газ. И мятат ги, вътре ги пълнат с картофено пюре, с сирени, с панак, с такива работи. Сега, проблема е, че още не са готови за обръщане, но аз трябва да видя кистетата, то не е мета правата. Зехтина вече не трябва. Трябва да се отворим, махнем тук. И са точно пърленки. Че изчесвам, я? Не се усеща още чесън, но ще се усети. Няма искат още. И кистетата искат поне още 2 минути. Сега да видим как ще ги обърнем. Маните още не са готови. Предварително съм го правил, да съм слагал тесто да пече отгоре на барбекюто. Няма такива работи. Всичко импровизации са пробва на място. Нали, Ласка? Толкова се отлепват, ще видим дали се залепват. О! Пърленки на барбекю отгоре. Ще станат. Колкото се опечат. Направо ги мятаме такъв моментално. И ги слагаме вътре да запечат още повече. Бяга оттам. Замири се, веднага почна. Я да видим. Точно пърленки, че се отлепват добре. Толкова се отлепват, ще видим дали се залепват. Оп.
Че добре работа, Добре, обаче трябва да се обърнат още един път. Избързах малко. Кай. Чай сега да залепнат хубаво. Нищо е. Ще вземем от тук една купичка. Ласи внимание там види пипа. И метални бяха останали тук. Видите така. Хванало, че напълни ще са. Ще са отваря една от друга. Така, трябва да обаче да видим какво става сега. Как ще обърнем кюфтетата. Идем набързо и това е. Едната даже падна. Нищо и няма. Пъленки на барбекю отгоре. Тук един англичанин цял ден гледа. Като започна видеята, сяда е спектакъла. Интересно му е. Охо, гледай какво става. Добре се запича. Я? Аз кощи обаче. Еми, като цяло няма нищо вътре. Освен сол, малко олио и това. Никакви набухватели, нали, мая или сода. И пак се надуха леко. Значи брашното е добро. Пъленки. Добро, те загорява леко е. Само че ти искат още малко тия китница. Още 2-3 минути са готови. Даже и на пажот искат повече. Агнички пажоли. Вот как. Да, ще едиш моите момиченци. Ще напълним турбата с букук, трябва хубаво да я фърлим. Едно кюфтенце, ай. Взема го и бяга. Няма кой ти го вземе, само ти ще го изядеш. Едно куче имам, нямам две. Така бавничко ми ти я бързаш. Като едно кюфте 100 грама. Големи станаха. Захлебиш малко. Че бая обикаляхме. По 15-20 хиляди крачки на ден не ги харесаме. Даже са малко. Не. Там де пипат този хляб. Абсурд. Ти по принцип хляб те ядеш, пак камо ли с чесън. Ма е вкусничко, а? Бяга така.
Гранулите вече напълно ще ги чуя, пък имам още 5-6 кг поне. Страшна работа направо. Ай, сега е долу. Ще са готови. После другата. Да избършим. Те са нови тия, чисто нови, ама така от посрана. Готови друг път. Нали, ласка, и сега ще идем 10-15 минути. Да станат тия пърленки-мърленки. Веднага лай хуята там. Веднага. Усеща се вътре това между другото. Яко е това. Мастер шеф приключи. Това ще е от днешния епизод. За повече рецепти абонирайте за канала. Гизлеми, тутманици и всякакъв вид месо, без свинско. Капна ли? А? Още ли искаш? Ти винаги искаш още.